Добре дошли в икономиката на вниманието, където способността ни за концентрация и фокус се състезава с милиардите на корпорациите, създаващи нови и все по-иновативни стратегии за привличане на нашето внимание. Тази икономика, която разглежда вниманието като най-скъпия ограничен ресурс, който трябва да бъде уловен и осребрен, промени из основи начина, по който се свързваме. Истината е, че почти всяка компания в модерното общество използва дълбоко вкоренената ни система за възнаграждение, като я поставя на стероиди. Има милиони експерти, които специално проектират своите продукти и интернет платформи, така че да ни карат да се връщаме отново и отново. Получаваме постоянни допаминови удари, като прескачаме от една публикация на друга. Това, което го прави още по-лесно за пристрастяване е, че като всеки един друг източник на допамин, не изисква абсолютно никакви усилия от наша страна. От нас се изисква единствено да консумираме. Ето защо милиарди хора несъзнателно фокусират целия си живот върху консумацията, вместо да създават живота, който всъщност искат да живеят. Нашето внимание винаги е било ограничено, ценно и оскъдно. Но това, което отличава днешния ден е, че технологичният напредък направи достъпна огромна по обем информация, стратегически насочена към привличане на нашето внимание. А що се отнася до широката общественост, никога не е било по-лесно да се привлича такова лично внимание чрез средства като социалните медии. Всичко това, което ви казах, мисля, че вече е пределно ясно. Въпросът обаче е, оплашени ли сме достатъчно за това, което ни предстои? Какво ще ни се случи, ако масово няма промяна? Представяте ли си сценария? Защото аз не. Can you imagine it?